Няма как да усетите какъв аромат се носи от тази чилия. Но яко са тия. Оха е невероятно. С малко чедърче отгоре, с няколко добавки и две подпитки става невероятен хамбургер. Може да се поднесе и така, както аз съм избрала, с ето този екзотичен сос или по-точно конфитюр от лючушки. Просто е нещо невероятно. Опитайте, няма да съжалявате. Вкусно да ви е!